Два случая на маймунска шарка са потвърдени у нас. Заболелите са в добро състояние, съобщиха здравните власти. Какви са симптомите на заболяването? Как може да се предпазим от заразяване? Каква е превенцията? Питаме сега доктор Християна Бацелова, епидемиолог, която включваме на живо от Пловдив. Добро утро! Добро утро, доктор Бацелова! И на зрителите. Какво знаем за тези? Знаем един човек, че е на 41 години, другите и на 44. Този на 44 би трябвало да бъде вакциниран срещу едра шарка. Какво означава, когато е заразен? Можем ли да разчитаме на този имунитет? По принцип, 70-те години масовата срещу тежката вариола, поради факта, че тя бива ерадикирана към края на 1980-та, официално е обявена за изкоренена тази болка. Но не всички от тези последни вакцинирани випуски са били реално поставени дози, а при някои пък не са поставени реалните дози, така че е малко трудно да се определи точно вече от тези випуски, които са били с пълни вакцинационни и реванционни схеми. За тези души знаем, да, че са в добро състояние. Знаем от това, което всъщност от медиите беше изнесено, че са пътували и са се върнали скоро. Един от Великобритания, други от Испания. Всъщност тези две държави са най-много случаи в Европа. Всъщност Великобритания на първо място заболели. Като в Европа вече минаха 2700, а в света най-теми 1000 общо заболелите. Сега относно симптоматиката започва с висока температура. Много характерен обрив, който всеки като види снимките, му направи впечатление като обрив. Този обрив започва лицето, ръцете, ходбата, което се разпространява в другите тялото и е много характерно, увеличаване на линията. Доктор Бацелова, има ли това, което наблюдавате в момента относно разпространението на маймунската шарка, има ли риск от епидемия? Сега не е толкова лесно разпространимо, както е в варицела, орбили, както и SARS-CoV-2. Тоест, необходим е малко по-близък контакт, но въпреки това маймунска вариола се разпространява по въздушно-капков механизъм, но се отделя с едрия аерозол, т.е. необходим е малко по-близък контакт, по-продължителен контакт с болния. И съответно най-добър риск за медицинския персонал, който обгрижва тези пациенти, както и за контактните в дома. След това са и контактите на работното място или в организирания колектив, като детски градини, ясли и училища. Как да се предпазим? Какви са начините за превенция? Пак ли трябва да си мием ръцете? Да, ръцете си остават важен фактор, който всъщност можем да прекъснем, като миеме ръцете и ги дезинфекцираме. Сега относно контактните в дома, важно е да се носи маска, да се ползват ръкавици, когато се обслужва, обгрижва този близък. Към неговите дрехи, към неговото бельо, чаршафи, хавлиени кърпи трябва да се подхожда като към високо контаминирани обекти, всъщност в домашна среда да се изпира отделно от другите дрехи на 90 градуса температура. За съжаление, вирусът, поксивирусите издържат дълго във външна среда, така че всички предмети, до които се докосва, които са около болния, трябва също да бъдат измивани или дезинфекцирани. Така че дезинфекция на ръце, повърхности се остава изключително важна. А вече за медицинския персонал има си алгоритми с определени лични предпазни средства, така че колегите трябва да са наясно как да се предпазват. Благодарим ви много за тази информация. Епидемиологът доктор Християна Бацелова.